Бончи, то е за тебе. Dark Dog, Виж какво става. ще идеш домаци, ма друг път. Вижи, Беге домаци, не. я влез вътре, те горе-долу по тебе да се вижда колко са големи. Дарко Дога, виж ги, ти имаш ли? Учителю. Те всичко хубаво. Цветовете не са толкова много, а надявам се да стане. Петьо, Петьо, Печо. за Дарко Дога се усмихни. Макс, Макс. Той нали му вика Петьо? Що? Бе, не знал. Той му вика. Аз за това така. Бончо, да ти покажа че е фурнаджията, що нямат цветове. Що нямат цветове. Виж ги какви култури станаха. Спирам да подключа, че ще стигнаха до тавана, пак цветове. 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 Тук виждам кое. Няма нищо. Първа китка на метър. Ги, някакви многоначални. Виждаш, ако имаш нещо, кажи някакъв коментар, какво трябва да правим. Краставиците нещо тук гърмят. Цветове много, краставички 3, ама това е за сега.